И как сте, дечки, добродошли во ново видео. И сега играме Minecraft Education. И тук имам свет, да спием, тук им правим стола на кравове. Дам нещо съм снимал видео. Не, бе го скърших кръв. Леле, ако сега ми скукат на кревето, видео за ден, видео за пиене. И тук сега... Ова. Няма. Уж за сега случай ще едам пар овакви ке ми изградам. За после да не бегаат. Не може да бе. А те после ке правам посебно, ай сам. Леле, колко ме нервира това видео. Ай, се спущам и вак. Леле, овак е, пристане да ме нервира некът или не? Ще направи такъв звук? И мисля, що накрая да сте срекни, живи и здрави. Сега на вашите братя са била волна да им направим на нещо. Отговорът е няма да престане да ме нервира. Ето. Еми изградих на бракета ова. Вода. Не знам дали овците е това, ама не ми трябва. Истия дизайн. Сега да вземем моголото. Лид. Не, лид. Брат, баске да tako. Сега защо има само место тук за 4 крави. Защо ви го направи ова тука? Защо ви го направи ова тука? Защо ви го направи? Вагите. Толкова. Меса, лиш. Shift. Oh! Rip. Çıkacağız. Yani. Aynen. Много темизирам палката. Некако брати ще взема 5 пъти повече. Много крави има къде
kraj kolom. Samo jedna prednovca, okej. Така, ideme тука. Lead. Mi se dopaѓа, не ми е гајле, ви направив место за живење. Ајде, сега, чапри. Не, брат. И тоа ще дечки за ова видео, се надам дека ви се допадна. Прво видео у 7 месеци, така да... Чао!